Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Магдалена и взимам ви на влог с мен за последната тренировка за похода на Ботевата чета. Ако не сте разбрали, сега ще разберете. Този май месец отивам на поход 7-дневен на стъпките по Ботевата чета. Ще бъде много интересно, така че ако искате влоги от там, пишете в коментарите, за да знам, защото ще ми бъде доста трудно, но ако искате, ще снимам. Така, днес, утре е последната тренировка, именно Поп Харитон и Бачо Киро. По стъпките на Поп Харитон и Бачо Киро ще ходим до Древски манастир и до пещерата Бачо Киро, ако не се лъжа, и на още места, разбира се. Също така ще спим там с палатки една вечер. Аз съм болна, но няма какво да се направи, ще ходим, така че просто игнорирайте гласа ми в това видео, за което се извинявам предварително. Така че ако искате още такива видеа, останете до края на видеото и разбира се, не превъртайте, защото ще има много интересни неща през този влог. Също така можете да се абонирате за канала, да коментирате долу дали искате за Ботевата чета да снимам клип. Също така да ставите палец нагоре и да ме последвате в Instagram, защото там също качвам много яки постове. И така, нека да започваме с влога. За вчера. Замисляме се, за мен качва за инстант. Останалия багаж, другото пък на метал. Тръгваме след малко. Само 5 км. Да, точно 30. Магия, на теб, които си да позволя да ме такваш после.
изкъпах се вече с косата, защото наистина беше много тегаво. Не се бяхме къпали, така че прибрах се и се изкъпах. Много съм изморена, затова си лягам да спя. Беше много хубаво, надявам се да сте успели да усетите емоцията. И така, ще се видим в следващия влог. А на вас, ако ви е харесал този, можете да се абонирате за канала, да оставите палец нагоре и да пишете в коментарите, искате ли влог от Ботев, от самия поход, който ще бъде 7-дневен. Другата седмица тръгваме, така че пишете бързо в коментарите. И така ще се видим оттам евентуално, ако не от следващото видео. До скоро!